Овладяна е ситуацията във Велинград. Няма опасност водите на река Малка Мътница да залеят подстанцията, която захранва стока две общини. Поради контролирано изпускане на вода от язовир Малка Мътница, част от дигите на реката бяха разрушени. Това доведе до частично заливане на земеделски площи. Община Велинград обяви бедствено положение. То ще продължи до 21 април. Ограничава се движението на хора и коли по поречието на реката. Във връзка с обявеното бедствено положение, напоителни системи, клонтополница, собственика на язовир Малка Мътница, контролирано изпуска вода през основен изпускател в река Малка Мътница, за което своевременно са уведомени областна управа Пазарджик, община Велинград и регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението. От дружеството информират още, че напоителни системи клонтополница са уведомявали областния управител за състоянието на речното корито и необходимостта от почистването му и осигуряване на проводимост. Дружеството не е собственик на дигите на река Малка Мътница, въпреки това е в готовност да окаже съдействие на областна управа за почистване на речното корито и осигуряване на нужната проводимост на реката.